Здравейте, вие сте с влог на ПУК. Аз съм Роси. Аз съм Меги. Ние сме на 10-то издание на форум Ключ на ПУК. Сега ще разберем дали посетителите на форум Ключ намериха ключа. Ти си напукаджия, каузьор или приключенец? Това са някакви сложни думи, които не разбирам. Напукаджия, нека да кажем. Супер, в каква държава би искал да живееш? В моята си държава. Или трябва да опиша каква ще е. Малко по-включваща всичките, като имам предвид всички, означава всички. Малко по-толерантна и малко по-отворена към новите идеи. Могат ли обществото и хората да променят нещата? Да, със сигурност. Затова се боря вече 5 години, сигурно. Част съм в неправителствения сектор. В момента съм част от Национален младежки форум. Така че се боря за младежки политики. Точно такива. Едни социални. Супер. Дунавско или Ръченица? Ръченица, въпреки че съм от Русе. Не съм чул. Последен въпрос. Една положителна новина, която чу днес. Днес станах доста късно, но положителна новина. Мога ли да не отговарям на този? Може и вчера да е. Наскоро. Толкова ли трудно трябва да бъде? Явно е лошо, че нямаме положителни новини. Може би така ще го такова. Днеска чух, че има форум Ключ, така че това е може би положителна новина. Супер, меси много. Вие сте приключенци, напукаджи или каузьори? Последното всичко по-малко може би. Добре. А в каква държава бихте искали да живеете? В правова държава, в която се чувстваме полезни и... Аз бих искала да продължа да живея в променяща се към положително държава, в която има такива събития и има млади хора, които не само отиват навън, но и се връщат, за да прилагат добри практики. И въобще мисля, че на много хора това място е място, където искат да живеят, защото има толкова много неща, които трябва да се променят към добро, че могат да разгърнат целия си потенциал и да го случат, така че въобще живеем на много хубаво място, където има и много чудеса и интересни варненски кючеци, както разбрахме. Супер! Представете си, че сформирате отбор на надеждата. Какви хора бихте искали да включите в него? Млади и неопитни, зрели и опитни, мотивирани, но без възможности, мотивирани с възможности или от всички, но трябва да ни кажете защо. Аз ли пак? Според мен в един добър екип трябва да има от всички и да има още едни хора, които въобще нямат представа какво се случва, защото те са пластелин, който може да се оформи по какъвто начин въобще решат самите хора. И най-вече за мен са ценни хората, които имат много идеи, но нямат опит, защото чрез помощта на хора, които имат опит и така доста знания, като в предишните си проекти, могат много неща да се случат. Тоест има кой да те напътства, има кой да ти подаде ръка и когато си достатъчно мотивиран, нещата се случват. Въобще като в училищата, където има учители, които вярват в теб и ти правиш проектите и нещата. Последен въпрос. Дунавско или Ръченица? Ръченица. Аз съм за Копаница. Меси много! Вие сте приключенци, каузьори или напукаджии? По-скоро приключенци. Да. Супер! Ръченица или Дунавско? Ръченица. Аз смятам Ръченица. Дунавско. Напука. Могат ли хората и обществото да променят нещата? Абсолютно. Каква беше последната добра новина, която чухте днес или вчера, наскоро?
Нека да помисля. Този въпрос се оказва доста труден, май. Да, защото като цяло медиите ни заливат с много лоша информация, която се случва в обществото и много трудно на човек да види доброто. Да. Че дойдохме тук за събитието най-вече. Супер. Какво ядохте днес? Последно. Пица. Котки или кучета? Котки. Напук. И последен въпрос, какво ви вдъхновява? Музиката. Доброто, което правят хората. Меси много. I remember